Здравейте хора и добре дошли в епизод номер 6 на OneBlock. Така. Нека да започваме. Другото, за едно нещо, което се сетих, което до сега не го бях направил и никой в коментарите не ми е предложил. Ето гледайте сега какво ще направя. Понеже тук е по-голямо пространството, заради това ще е тук, не заради друго. Така. О! Невъзможно. Така. Почакайте малко хора. Явно. Няма само с едно болмил. Опа. Така. Виждате ли го? Така. Оп, две. Аз до сега чаках между другото хора от 6 да се падне. Той ще го оставя там. Некъде е красиво. Чаках от 6 да се падне. Но така и не се падне. Между другото тук в честно случай къде чуват и детето тук. Просто на този етап сега цветя не ми трябват. Често казано. Така. Оп. Забравих музиката. Окей. Nice jump. Посяхме ги и сега с тези семена ще мога да размножа тези две крави, които са вътре. Ето тези двете. И те ще ми дадат храна, естествено. Така, ами, понеже, ако сте гледали минали епизод, който се получи според мен добре, даже много добре, знаете, че ми трябва Cobblestone. Вижте, какво съвпадение, 19 Cobblestone. 19 Cobblestone. И трябва Cobblestone. И то към 300 някъде това. Оттам доста трудно ще стане. Има шанс да стане, ама по-трудно. Заради това ми трябва лава. Нали, с лава ще мога да направя Cobblestone генератор. С този Cobblestone генератор ще мога да имам безкрайен Cobblestone, нали? Така че в днешния епизод ще чакаме пак лава. Може да се падне нещо друго. Затова гледайте до края. Ами тук. Между другото, леда можете и с ръка да го щупите. Но този не е от дето ви дава вода. Другото на друга. Между другото, защо да копая с Iron кирка, като се изхъби? И Iron ще ме се изхъби. Ще копая с Stone кирка за сега. Тия партика не ми харесват много. Redstone. Чеко. Хора, вие знаехте ли го? Гледайте. Гледайте колко много хубаво светва. Не вали кеф?
Аз ти не го знаех, че ако сложиш твърде много айтъми, ще почне да свети. И ти много яко. Така, вижте. Така много малко. Един айтъм, почва около него. Чакайте. Че се заслужава снимката. Така. Така. Ако някой иска снимката, мога да я оставя долу в описанието. Може би ще оставя, не знам. Ще видим. Чакайте. Оха. Ето с път беше по-лесно между другите хора. Добивам само 2 сърца. Оп. Чакайте. Така. Така вече махна слово меса. Оп, 10 левел. За 1029 блока съм изкупал. Нали, преди да започна този клип от миналия, до миналия. Сега вече са със сигурност повече. И лопатата им се щупи. Така. Пак този славец. Между другото, винаги трябва да имате билдинг блокчета в ходбара си. Не знам ти колко от вас го знаят, но е задължително. Дори кога сте на ландблок, пак е задължително. Той може да скама на тупка. Аре, някой чест няма, бе. Чест. Така. Той ли сте да разберем? Така. И... Сериозно? Снежна топка. И дали колко саплик? Че се шегува с мене. Но не, наистина. Не може да е наистина, хора. Гледайте ръкот. Той не знае, често казвам, що е така. Гледайте, нарочно подиграем се. Първо лавата, естествено. Сега. Взем айрона, златото, редстона. Ще ги отделим в един специален чест. Айрон. Underground chest ще бъде. И ще сложим в Underground chest и ще слагам така всички мои скъпоценни оръжия. И така нататък. Той вече полека почва да расте. Да продължаваме да копаем за още честове. Чайте, ако да се забравих най-важната работа. Пак честа взимаш.
Тъй срам. Ай, фурли сари. Така, взели още едната кокошка, останахме само с една кокошка и яйца имаме. Така, сега ми трябва дърво. Мисля, че видях. 3, точно така. Значи сега, ето го разпределение. 2 отгоре, 1 отдолу. Така. Сега чакаме хора просто. Въглища. Така. Точно обем, няма ли свършване, бе? Остави, няма се разберете. Пак чуеш при кокошката надушваш. Къде е листата? Снежна, цветна, каквато и да се... Сега ще бутни хора. Та листа? Ще врака сега. Така ще го отсеча малко. Чакайте. Трябваха би от дюрабилите на меча. Той доста ще ми трябва. Между другото, хора, учим само да пия вода и сега се връщам. До след мън. Така, хора, върнах се, пи вода. Той може и да го изрежа от епизода, който ви ще гледате. Да. Шпикерката. Не. Така. Сега, какво стана? Нищо не стана. Така се попрецаква малко. Слагаме 2 дъски. Сега. Една печка. Дейайра. Една печка до никъде не стигне. Така. Тай. Чакай, сега кабелстон. И съм около крафтна дроп. Фърнес. Борай. Така. Хоп. Сложено. Така, може би ще направя нещо, че да изглежда по як начин. Ще видим. Така. Сега, тук горе слагаме златото. Така. Вътре са другия. О, 20. И още науча колко. Така. Тук няма място. 18.
доста стабилно количество, бих казал. 13 каблстон ще ги запаса, 41 дърт. Добре, поне дърт има. Тя слава стрели, някъде има още една. В той съм на 100% сигурен. Че Rabbids Food. Дори не знам как се намеря в играта. Слонес. Така вече имам 3 слона стрели. 5 кокола, уха. Редстон е ценно. До някъде. До някъде. Имам да зита... 6... Да, много често ще го слям. Виж, 4... О! 3 айрон. Още. 5 колата готово. Вече имам 6 кот. Нещо друго. 5 дюри. 53. Някой друго да. Случайно да съм ставил. Тук бяха кокалите. 13 яйца. Морква още не е готов. Желязото е готово. Че ще дигна 11 лева. 60 айрон. Добре. Така. Ами да продължи. Опа. Керкъп една бърза да крафтна. Така. Само за едно степен кара. Съжалявам, зайче. Такава че е била съдбата. Надявам се в този епизод да успеем да включим нова сфера. Да видим колко ще е дълъг този сноубаям. Чест, лава. Има няма да. Rabbids Food. Добре, Sweet Berries. Мисля, че знам как да направя още. Rabbids Food. Сега... За сега не ми трябва, защото честото може да се даде. Мисля, че вече бъде профилната дърза. Може да не съм. Не може да се яде. Така. За сега имаме... Rabbids Food, 17 iron. И още колко друго, и още колко глупости. Па. Кой му? Ще колко е слабо полярната бичка хора. Право не мога повярвам. Успявам да убия без никакъв брой. Чакай да не, скрипката е набързо. Тук дърво няма нужда. Тук цяло земя обаям няма дърво. Мте.
този път няма да допусна същата грешка като миналия път. Така. Радко е. Ти то спес. Тук знаеш, че и толкова след се нямаше да го правят изобщо. Така. Мисля тук да бъде епизода. Ето на този конкрет ще свърши епизодеца. Елегантен такъв. Вече имаме между другото 18 Iron, което ако го сметнете е 2 Iron блок. Ами напишете 35 Redstone, колко Redstone блока ще са и колко Redstone Dust ще остане. Който познава отговора, ще му оставя лайк на коментара. Да видим дали сте добри по математика. Така. Във всеки клип ще я поставям по една задача и се надявам вие да можете да я отгадвате. И мисля това да е от този епизод и довиждане.